след като Бог даде всичките указания, Изход 40 глава, след като Господ даде всички указания на Моисей и той правеше всичко толкова стриктно, той правеше всичко толкова по начина, по който Бог му беше казал. И 26 стих казва: и положи златния олтар в шатъра за срещане пред завесата и покади над него с благоуханен тъмнян, както Господ беше заповядал на Моисей. Окачи завесата за входа на скинията, положи олтара за всеизгарянето при входа на скинията, т.е. шатъра за срещане, и пренесе на него всеизгарянето и хлебния принос, според както Господ бе заповядал на Моисей. Положи умивалника между шатъра за срещане и олтара и наля в него вода, за да се мият. И Моисей и Арон и синовете му миеха от него ръцете си и нозете си, когато влизаха в шатъра за срещане, когато пристъпваха при олтара, миеха се, когато Господ беше заповядал на Моисей. И огради двора около скинията и олтара и окачи завесата на дворния вход. И така Моисей свърши делото. Вижте, казва, че както Господ му беше заповядал. Всичко беше както Господ му беше заповядал. Той правеше нещата изцяло по Божия ред. Нямаше свободни съчинения. Нямаше как му харесва. Нямаше дизайнер. Дизайнера беше Бог. И Бог му беше дал ясни наставления. Кое, как да направи. Амен? И вижте, как завърши. Шатъра завърши с завесата. Така Моисей свърши делото си. А Исус на кръста, първото нещо, което се случи, беше раздирането на завесата. Моисей свърши с завесата, Христос започна с завесата. Моисей завърши. И знаете ли какво пише по-нататък? Тогава облакът покри шатъра за срещане и Господната слава изпълни скинията и Моисей не можа да влезе. Моисей не можа да влезе в шатъра за срещане, защото облакът стоеше над него. И Господната слава пълнеше скинията. Моисей не можа да влезе. Той направи всичко идеално, перфектно, на него беше даден закона и той не можеше да влезе вътре в Божията слава. Той не можеше да влезе. А Христос раздра завесата и каза: елате при мене. Елате всички утрудени и обременени. Елате при мене и аз ще ви успокоя. Елате и вземете моето иго. Елате и вземете моята съдба, защото моите мисли са благи. Аз имам мир, аз имам мисли за мир, аз имам мисли за бъдеще и надежда. Елате при мен. При Христос ограничението падна. В завършеното дело на кръста всичко падна. Разбираш ли? Завесата се раздра и Господ каза: елате всички, които вярвате в мене. Елате всички, които вярвате в завършеното дело на кръста. Елате, аз съм тук. И аз ви предлагам една по-добра съдба. Аз ви предлагам един по-добър живот. Аз ти предлагам едно по-възвишено живеене на този свят. Един нов начин, по който да живееш, да съществуваш. Различен от това, което е било досега. Край на ограниченията. Край. Свърши времето на ограничение, свърши времето на робство, на греха, на закона, на зависимости и един нов сезон. Сезон, в който ти можеш да влизаш и да имаш взаимоотношение лице в лице и очи в очи с живия Бог. С този, който победи, с този, който възкръсна. И Христос не те осъжда за времето на невежество. Христос не те осъжда за времето, в което си ходил в тъмнина. Но Той те приема. Той те приема. Той те приема. Амин. Халелуя. О, толкова е славно. Толкова е славно. Отваряме Откровение 12 глава
9 стих. И беше свален големият змей, онази старовременна змия, която се нарича Дявол и Сатана, който мами цялата вселена. Свален беше на земята, свалени бяха и ангелите му заедно с него. Вижте как започва. Беше свален големия змей, онази старовременна змия, която се нарича Дявол и Сатана, който мами цялата вселена. Какво прави? Мами. Миналия път говорихме, че дявола е баща на лъжата. И той управлява цялата земя, целия свят чрез лъжа. Ние говорихме за това, че всичко е устроено, цялата система в света е устроена така, че да живееш и да съществуваш само единствено чрез лъжа. Ние говорихме, че в този свят е много по-лесно да живееш чрез лъжа, отколкото да говориш истината. От елементарното до сериозните неща. От това едно дете да излъжи за дали е направило бела, каква оценка е получило, до това да излъже на работа, това да излъже семейство, това лъжата да се толерира навсякъде в държава, правителство и така нататък. Така че, скъпи приятели, вижте, дяволът мами цялата вселена. Свален беше на земята, свалени бяха и ангелите му заедно с него. Амин? Къде управлява дявола? На земята. Къде сме ние? Можем тяло да сме тук и да живеем на земята, но ние вече сме с двойно гражданство и ние сме преселени от царството на тъмнината, казва, от царството на дявола в царството на Божия възлюбен син, над всяко началство, власт и сила. Амин? Така че ние имаме друго гражданство. Амин? Ние нямаме място тук на земята. Ние нямаме място тук в тази територия на дявола. Ние сме посланници, пратеници, които можем да живеем в този свят, но ние нямаме нищо общо с него. Както Исус каза, иде князът на този свят, но той няма нищо общо с мене. Амин? Така и ние днес трябва да можем да имаме смелостта да кажем, иде князът на този свят, но той няма нищо в мене. Амин? И така, 10 стих. И чух силен глас на небесата, който казваше, сега дойде спасението, силата и царството на нашия Бог. Сега, не после, не вчера, сега дойде спасението, халелуя, и силата и царството на нашия Бог. Амин? И властта на неговия помазаник. Защото беше свален клеветника на нашите братя, който ги клевети ден и нощ пред нашия Бог. Амин? Свален биде. Свален беше клеветника, който стоеше и те клеветеше и който те упрекваше, че си недостоен, че си грешен. Халелуя, защото Христос каза, Той е праведен поради моята жертва, поради кръвта ми. Те са оправдани, те са праведни. Амин. Те са изкупени. Амин. Халелуя. Вижте, заедно с спасението идва и силата, и царството. Всичко върви в комплект на нашия Бог. И заедно с това върви и властта на неговия помазаник. Какво прие? Власт. Защо прие тази власт? Защото беше свален клеветника на нашите братя, който ги клевети ден и нощ пред нашия Бог. Свален е клеветника. Така. Дявола е детрониран. И той няма власт над животите ни. Амин? Единственият начин, по който дявол управлява и дявол може да дойде до човек, който е спасен, новороден, е само единствено чрез лъжа.
като ние приемем и се съгласим. Ние повярваме, кажем да. Ние изберем да се съгласим. Но той е детрониран и той няма власт. Разбирате ли? Ние сме изкупени, оправдани, праведни, новородени, с нов живот, с нов статут в Христа. Казва, вижте, казахме го това нещо в Коринтияни, казва, нали, ако някой е в Христа, той е вече ново създание. Не ще стане ново създание, а ти си вече ново създание. В момента, в който ти приемеш Исус Христос за свой личен спасител, твоя дух е чисто нов. Ти си чисто нов, новороден. Амин? Ти вече си състворен ново създание, с всичките привилегии на новото създание, с всичката власт и авторитет на новото създание. Амин? Така че казвах, всичко старо то премина, то го няма, не съществува и ето всичко стана ново сега. В момента, в който ние приехме Исус Христос. Амин? Така че миналото не съществува. Миналото няма власт над мен. Амин? Така че, вижте, идва спасението, идва силата, идва и царството на нашия Бог и властта на Неговия помазаник, защото беше свален клеветника на нашите братя, който ги клевети ден и нощ пред нашия Бог. Така, какво става сега? Дявола идва и започва да шушне и да те обвинява. И почва да ти казва, че си недостоен, ти се издъни, ти не ставаш, Бог няма да ти прости. Как ще застанеш сега пред Бога да се молиш? Как сега ще отидеш на църква? Как ще застанеш в хваление? Как ще станеш в поклонение? Как ще застанеш пред твоите братя и сестри? Ама ти си недостоен, ама ти не можеш да се молиш. Разбираш ли? Това е клеветника. Но клеветника вече е свален. Разбираш ли? Амин? Клеветника е свален, така че ние трябва да отхвърлим. Трябва да се научим да отхвърляме и да разпознаваме. Много, ако някой от 90-те е гледал анимации, как имаше детски, където се появяваше по едно ангелче и по едно демонче. И където шушукаха, нали, нали, не го прави, нали, така и така. Другото, сещате ли са? Така, по същия начин, искам да ви кажа, че това си е абсолютно един много точно описание в духа какво се случва. Реално, искам да ви кажа, че действително нещата стоят точно така. От едната страна е Святия Дух, който ти говори. Тук ли сте? От едната страна е Святия Дух, който ти говори и който те насочва. От другата страна дявола идва и говори. Обвинителя идва и осъжда. Обвинителя идва и говори. За да избереш да повярваш. Как се спасяваме, скъпи приятели? Чрез вяра. Как можем да изгубим спасението, като спрем да вярваме? Ако започнем да вярваме нещо друго. И целта на дявола е да започне да вярваш, че ти си грешен и че жертвата на кръста не е достатъчна, за да те умие, за да те очисти и за да те приеме. Разбираш ли? Така че, за това ние трябва да бъдем внимателни. Какво слушаме и кого приемаме. Амин? Да не се съгласяме с лъжите на дявола. Амин? Така, и продължаваме. 11 стих. А те го победиха чрез кръвта на агнето и чрез словото на своето свидетелствуване, защото не обичаха живота си до толкова, че да бягат от смърт. А те го победиха чрез кръвта на агнето и чрез силата на словото на тяхното свидетелствуване, защото не обичаха живота си до толкова, че да бягат от смърт. А ние го победихме чрез кръвта на агнето и чрез словото на своето свидетелствуване, защото не обичахме живота си до толкова, че да бягаме от смърт. Как го победихме? Кого победихме? Първо, кой победи? Ние ли победихме? Не, казва, те го победиха. Не говори Исус. Светиите.
Ние от тези светии ли сме? А ние го победихме. Тогава ще кажем. Как? Чрез кръвта на агнето. Чрез жертвата на кръста. Амин. А те го победиха чрез кръвта на агнето, така, и силата на тяхното свидетелство. Какво е тяхното свидетелство или какво е нашето свидетелство днес? Че не обичаха живота си до толкова, вижте какво свидетелство. Не обичаха живота си до толкова, че да бягат от смърт. Искам да отидем в Йоан отново, 12:23, 24. Истина, истина ви казвам. Ако житното зърно не падне в земята и не умре, то си остава самотно. Но ако умре, дава много плод. Амин. Който обича живота си, ще го изгуби. А който мрази живота си на този свят, ще го запази за вечен живот. Ако служи някой на мене нека последва. И където съм аз, там ще бъде и служителят ми. Който служи на мене, него ще почете Отец ми. Вижте, първо започва с една притча. Ако житното зърно не падне в земята и не умре, то си остава самотно. Но ако умре, дава много плод. И който обича живота си, ще го изгуби. И който мрази живота си на този свят, ще го пази за вечен живот. Лука 9:23. Ако някой иска да дойде след мене, нека се отрече от себе си, нека носи кръста си всеки ден и нека ме следва. Защото който иска да спаси живота си, ще го изгуби. А който изгуби живота си заради мене, той ще го спаси. Понеже каква полза за човека, ако спечели целия свят, а изгуби или ощети себе си? Защото ако се срамува някой от мене и думите ми, той, човешкият син, ще се срамува от него, когато дойде в своята слава и в славата на Отца и на святите ангели. Ако някой, 23 стих, ако някой иска да дойде след мен, нека се отрече от себе си, нека носи кръста си всеки ден и нека ме следва. Защото който иска да спаси живота си, ще го изгуби. А който изгуби живота си заради мене, той ще го спаси. Сега, по-човешки и много християни виждат това. О, то много трудно се умира, бе, брат. То да не е така лесно. Нали, за тези, които нагледат или сте за първи път между нас, не говорим за буквална смърт, говорим за умиране към неща от този свят, за греха и така нататък, за стария начин на живот, който сме живяли до сега. Но сега вече казва, че ние сме нови създания и имаме нов живот в себе си. Амин? Алелуя. Та, много хора казват, нали, и то, както, нали, Елисей беше прочел преди 2-3 дена, ми сподели, някой брат написал, че църквата е лодка, а не круизен кораб. Но, вижте, да ви кажа, аз не съм съгласен с това. И ще ви кажа сега защо. Да, спасителна лодка, нали, а не круизен кораб. Така, защото има християни, които живеят в страх, в закона, дали ще бъдат спасени, ще бъда ли угоден на Бога, ще бъда ли приет, и всяка буря, която идва, лодката се разлюлява наляво, надясно, нали? Защото лодката е нестабилна. Тя не е като големия круизен кораб. Така ли? И всъщност много християни, които, нали, те цял живот се борят само и тъпчат на едно и също място и се борят с собствени сили, с греблата и с лодката. И се опитват, нали, вярват, но
борят се по човешки и вълните ги лашкат наляво, надясно, бият ги и те цял живот стоят на едно и също място и те винаги са недостойни, и те винаги са грешни, и те винаги са в някакви борби и казват: много е трудно да умреш, бе. Абе, как да умреш? Абе, то така лесно не се умира. Как да разпъвам и тъс плътта? Аман, вече не издържам, нали? Това. Случайно да сте срещнали или да сте познавали такива хора? Искам да ви кажа сега и другото, че завършеното дело на кръста, благодатта, Христос, всичко, което ти дава, то е круизерен кораб. То е място на наслада. В момента, в който ти приемеш Исус, ти приемеш Христовото учение, ти влизаш в място на наслада, тогава започваш да живееш. Разбираш ли? Ти не започваш да се мъчиш и да се бориш. Бог, Исус не отиде на кръста, за да живееш в страхове, в притеснения, в отеснения и сега как да го направя? Аз онова. Това е наслада. Място на наслада. Едем. В момента казва: както чрез единия всички ще умрат, така и чрез единия всички ще живеят. Както чрез Адама всички бяха обречени на смърт, така и чрез Христос всички сме призовани на живот, и той изобилен. Ходенето на църква не е задължение. Сега трябва да отивам. Сега вместо да се наспа. Сега вместо да пия кафе. Вместо сега да се разхождам. Сега вместо не знам какво. Ходенето на църква е ходене на място, на среща с Бога. Място на наслада, място, където отивам да се срещна, място на почивка, място на презареждане, място, където моят дух се храни с Божия дух. Място, където братя и сестри в единомислие преживяваме Бога. Място на трансформация, място, където чувам истината, казва: ще познаете истината и истината ще ви направи свободни. Амин. Религията убива. Религията мачка. Религията правиш нещата на сила, защото трябва, защото от страх. Да не изгубя спасението си. Трябва да отида на църква сега да се подпиша, че ако не отида, нали, Бог няма да ме благослови. Бог няма това да направи. Ние не ходим на църква за това. Ние не ходим заради благословението. Ние не ходим за да навидят, за да навиди пастора и да научекни. За да като тим при Бога: Господи, аз имам 473 служби, съм бил, нали, да ме приемиш в рая. Може и на 1000 да си, и ако ти не вярваш правилно, ако вярата ти не е правилна, пак не знам дали ще си спасен. Не е въпросът в ходенето. Въпросът е във вярването. Какво вярваш? Вярваш ли в завършеното дело на кръста? Вярваш ли в това, което Исус направи за тебе? Вярваш ли в завършеното дело? Че завършеното дело означава, че ти си завършен в Христос. Амин? Ти си завършен, направен, перфектен. Вече в Христос. Амин? И всичко, което трябва да направим, е да ходим с Него. И вече ти разбираш, че ти си ново създание. И вече трябва да бъдеш воден. Трябва да бъдеш воден от Духа на Бога, а не от плътта, както си бил воден до сега. Ти си бил воден от плътта, ти си ходил по плътта, ти си живял по плътта, защото нямало е по какво друго да живееш. Но в момента, в който приемаш Исус Христос, в момента, в който Исус идва в живота ти, ти започваш да бъдеш воден от друг. И това е духът на истината. Това е животворящия дух. Това е духа на Бога. Амин? Защото казват тези, кои са, защото водените от Божия дух, те са Божии синове и дъщери. И сина, и дъщерята, те живеят в наследството, в пълнотата, в радостта на Господа. Те царуват. Разбираш ли? Амин? Когато аз зная и аз разбирам, че съм ново създание, и разбирам, че моите грешни навици, стар начин на мислене и стар начин на живот е вреден. И вижте, отново лъжата, че аз съм роб на цигарите, аз съм роб на алкохола, аз съм роб на всяка вид пристрастяване на порно, порнография и всякакъв грях, какъвто и да е той. Лъжата, че това те държи, а казва, че тези, които сме в Христа, вече сме свободни.
Амин. Христос ни освободи. Ти си развързан. Плътта ти беше вързана до Христос. От Христос нататък ти вече си свободен. Амин. Ти вече си свободен. Амин. Така че казва, греха няма да ви владее вече, понеже не сте под закон, а сте под благодат. Благодатта е Божията свръхестествена сила. Въпросът е на нашите избори. Дали ние ще кажем да на благодатта, да на Божия дух, да на това, което Бог иска, или ще кажем да на това, което дявол налъжи и мами и говори. Разбираш ли? С кого се съгласяш? Казваш, ще вървят ли заедно двама, ако не са в съгласие? Значи, ако искаш ти да вървиш напреде и трябва да се съгласиш с това, което Бог казва, с това, което Божието Слово казва. Независимо какво виждаш ти, независимо какво чуваш ти, независимо, вижте, ние сме вярващи, а не ходещи с виждане. Ти чрез виждане можеш да виждаш живота ти, къде се намира, какво се случва от теб и дяволът ти казва, ти не ставаш, ти си пропаст, ти си това, ти си това. И ти да се съгласиш и да вярваш това. И се чуеш после, ама аз ходя на църква, ама аз правя всичко, ама защо нищо не става? Защото грешно вярваш. Ако ти вяра означава даване на твърда увереност, неща, които не се виждат. Божието Слово казва, че аз съм праведен пред Христос Исус. Божието Слово казва, че аз съм здрав. Божието Слово казва, че аз съм изкупен, оправдан. Божието Слово казва, че аз съм благословен. Божието Слово казва, че аз съм благословен род. Аз съм избран род. Аз съм царско свещенство. Аз съм народ, който Бог придоби, за да възвестява Неговата слава. Аз ще ходя от слава, от сила, в сила. Това казва Божието Слово. Независимо какво говори ситуация, независимо какво говори нещата около мен, независимо какво се случва около мен, аз избирам да се съединя с Словото. Казва и както до тях, така и до нас дойде едно и също Слово, но при едните се съедини с вяра и те влязаха в Божията почивка. А при другите не се съединиха, каза, и те останаха отвън. Както до нас, така и до тях. До всички вярващи идва едно слово. Една и съща блага вест. Едно и също благовестие на царството. Но при едните се съединяват с вяра и те повярват. Независимо какво виждат, независимо какво се случва. Всичко подлежи на промяна. Всичко в този свят подлежи на промяна. Защото казва, че в този свят всичко е лъжа, измама и заблуда. Разбираш ли? И тази измама ще се промени, и тази тъмнина ще се промени, и всичко ще се промени чрез нашия Господ и Спасител Исус Христос. Амин. Амин. Това, което вярвам, не това, което виждам. Това, което вярвам, не това, което виждам. Това, което Бог казва, че съм, аз съм. Не, греха не ме владее. Не, страстите не ме владеят. Не, той може да идва, казва, и тъй с твоите твърдо прочие в свободата, която Христос ви дари. И не се заплитайте отново в робско иго. Христос те е освободил, ти си свободен и ти трябва да взимаш правилния избор. Просто да се съединяваш с Неговото Слово. Да се съединяваш с това, което Той казва, че си. Да се съединяваш с това, което Бог говори за теб. Амин. Защото казва, аз зная мислите, които мисля за теб. Аз зная мислите, аз имам мисли за бъдеще и надежда, аз имам добро бъдеще, добри мисли. Но всичко е въпрос на кого ще кажа да. Амин? Избор. Избор. Плътта казва, спи ми са, не ми са моли, сега не ми са чете. Плътта, разбирате ли? Някои много добре ме разбират. Плътта казва, мързима. Ало, аз съм ново създание в Христа Исуса и аз няма да пропилявам живота си. Аз няма да пропилявам дните си на земята. Аз няма да съществувам, аз ще живея. Разбираш ли? Всичко е въпрос на избор. Какво ще повярваш? Това, което вярваш, това ще живееш. Ако вярваш, че си грешен, добре. Ако вярваш, че си зле, Бог не може да направи нищо повече. Той е направил всичко. Господи, помогни ми. Ма той ти колко повече да ти помогне, бе, брат и сестро. Колко повече. Той направи всичко. Той каза, свърши се и делото на кръста е завършено. Всичко е направено. А мен ме е страх. Ама казва, ние не сме приели дух на страхта да бъдем пак под робство. Но сме приели дух на усиновление, чрез който и казваме, Аба, Отче. С кого се съгласяваш?
чувствата. По чувства ли ще ходим? По емоции ли ще ходим? По това, което виждаме, това, което чуваме. Ма доктора ми каза. Ама мен не ме интересува доктора какво ти е казал. Аз виждам, че Божието Слово казва, че в неговите рани ние се изцелихме. Аз вече съм изцелен. Аз се съгласим и аз казвам, дай имаме на Божието Слово. Разбираш ли? Не хапчета, не таблетки, не ваксини, не знам си какво. А неговото слово, вече аз съм изцелен. Положи вярата си на правилното място. Издигни вярата си в правилния източник. Откъде е твой източник? Откъде идва твой източник на вяра? От този свят или от него? О, сега какво ще правим? Как ще се справяме? В трудни времена идват. Не! Трудни времена идват за този свят, не и за мен. Разбираш ли? Аз не съм позитивно говорещ. Искам да ви кажа, аз не съм позитивно говорещ, защото много хора имат стратегии да си мислят и говорят позитивно в този свят. Аз съм правилно говорещ. Защото съм правилно позициониран пред престола, аз имам истината и аз правилно говоря истината и аз живея, съществувам и се наслаждавам в истината. Амин? И всъщност аз тук разбирам истината за мен. Аз разбирам, че моят стар човек, моето старо естество, което принадлежеше на този свят, то не е добро. И аз разбирам, че духът има добро бъдеще и добри мисли. И аз знам, че моята старо естество, старата плът, нейните навици са вредни за мен. Вредни са за моето съществуване на тази земя. И аз затова казвам не. И затова казва, съраснах се с Христа. И вече не аз живея, но Христос живее вътре в мен. Затова апостол Павел казва, аз всеки ден умирам. Как можеш да умираш всеки ден? Като не угаждаш на плътта, като не ходиш по плътта. Плътта иска това, ти казваш не. С плътта иска онова, казваш не. Няма да ходя. Амин. Излагал се един път, излагал се два пътя. Добре, но ти всеки ден имаш избора. Това, че си се излагал, не означава, че край ти си осъден. Не означава, че си губиш спасението. Но колкото повече, по-бързо тази плът умре, толкова по-бързо ще видиш Божията слава. Колкото по-бързо тази плът умира, толкова по-бързо ти ще видиш Божията слава. И знаете ли какво? Има благодат. Има благодат. За всичко има благодат. Казваш, нямам сили, не мога. Не, точно там, ти където не можеш, той може. Апостол Павел казва, аз мога всичко чрез онзи, който ме подкрепява. Аз мога всичко чрез Христос. Амин? Аз мога всичко. Аз мога да направя всичко чрез онзи, който ме подкрепява. Въпросът е, чрез кого? Аз не мога. Ами ти не можеш, ама спри да ходиш чрез твоето виждане и чрез твоите възможности. Ти имаш един нов живот и това е живота Христос. Ако ти правиш нещата чрез тебе и чрез твоята сила, ти си обречен на немощ и на безпомощност, но в нашата безпомощност Христос дойде, в нашата нужда Христос дойде, в нашето безсилие Христос дойде с Неговата сила. И заради това аз мога всичко чрез онзи, който ме подкрепява. Амин? Каза, ако имаш вяра, колкото си напово зърно, ще кажеш на тази планина, вдигни се и хвърли се в морето. И знаеш ли коя беше тази планина? Тази планина беше планината на закона, планината на Стария Завет. Това беше планината на робството. И казва, ако имаш вяра, колкото си напово зърно, ще кажеш на тази планина, вдигни се и хвърли се в морето. Защото аз вече съм изкупен. Аз вече съм оправдан. Аз съм праведен пред Бога. Аз съм правилно стоящ. Аз съм правилно позициониран. Аз съм правилно говорещ. Аз съм живееш в истината. Аз съм живееш в правилните неща. И аз ще живея, няма да съществувам. Амин? Амин? Халелуя! Ум Христов. Характер Христов. Така че умирането може да бъде наслада, ако ти правилно се позиционираш. Ако разбереш, че плътта, тази грешна, гадна плът, тлееща,
Разбирате ли? Затова казва, възлюбил си правда и намразил си в беззаконие. Да намразиш старото естество, стария начин, по който си живеел, да излезеш и да видиш колко грешно си мислил, колко грешно си ходил, колко грешно си разсъждавал и си говорил. Възлюбил си правда, намразил си беззаконие. Затова, Боже, Твоят Бог те е помазал повече от Твоите събратя. Колкото повече възлюбваш правдата, колкото повече намразваш беззаконието в стария човек, толкова повече Господ ще ти помазва и ще излива върху тебе. Амин? Толкова повече от Него. Така че, ако ти осъзнаеш, че стария начин на живот и всичко в този свят те води към погибел, ти ще възлюбваш повече и повече Господа и Божието. Амин? Както говорихме, ние не живеем за да ядем. Ние не живеем за да се храним. Храната не е основното в този свят. Ние се храним за да живеем. Ако обичаш нещо, няма как да го спреш. Ако обичаш, ако любовта ти е в цигарите, ако любовта ти е в алкохола, ама Господ ще ми даде благодата, но Той ти е дал вече. Вече въпросът е на осъзнаване. Дали ще го осъзнаеш? Той Господ ще ми даде благодат някой ден, там, някъде си. Никога няма да ти даде така. Докато ти обичаш греха, докато ти обичаш, затова ние трябва да намразим греха, да разберем, че греха е зло. Разбирате ли? Че греха е зло и ние сме свободни, ние не сме негови роби. Греха, казва, плода на греха е смърт. Така че ти си свободен и ти имаш благодат в Христос. Амин? Ти имаш благодат. И затова апостол Павел казва, всичко считам за измет. Той счети стария си живот и всичко, което е можел, и всичко, което е имал, и добро, и лошо, за измет. Заради това превъзходно нещо. Познаването на моя Господ Исус Христос. Амин? Така че, вижте, ако ти познаеш Господа Исуса Христа, ако ти срещнеш истински Господа, твоя Бог, ако ти осъзнаеш завършеното дело на кръста, няма да ти е трудно да умреш. А те го победиха чрез кръвта на агнето и чрез силата на своето свидетелство, че не обичаха живота си до толкова, че да бягат от смърт. Амин? А ние го победихме чрез кръвта на агнето и чрез силата на своето свидетелство, че не обичахме, че намразихме. Да не обичаш, какво означава? Да намразиш. Че не обичаха до толкова живота си, че да бягат от смърт. Или напротив, казваш, аз искам. Да не бягаш означава да стоиш и да казваш, искам плътта да умре. Аз искам живота. Значи, вижте две неща. За да можеш да се възползваш от завършеното дело на кръста, от тази велика победа и жертва, не е просто кръвта на агнето, но кръвта на агнето и моето свидетелство, че аз, както апостол Павел казва, избирам. Аз избирам Христос да живее, а аз да умра. Това е. Това е много... Знаете ли, в религиозната среда това се вижда много тежко учение. Тегаво учение. Когато сме го чели този стих, те го победиха чрез кръвта на агнето и силата на своето свидетелство, че те не обичаха живота си до толкова, не обичаха живота си до толкова, че да бягат от смърт. И един религиозен човек казва, как така няма да обичам живота си? Как така няма да обичам живота си? Че кой не обича живота си? И на 90 години някой казва, живей ми са. Няма младо, няма старо, на всеки казва, живей ми са. Аз обичам живота, аз искам да живея. Но за нас, които сме познали истината, за нас, които сме познали Словото за кръста, за нас е привилегия, за нас е чест
сръснах с Христа. И вече не аз живея, но Христос живее в мене. Мене ме няма. Аз умирам всеки ден. Аз се изгубвам в Христос. И Христос се изявява. Христос расте в мен. Христос расте. Христос нараства. Аз се смалявам. Той се възвеличава. И тъй, братя, ако сте били съвъзкресени, а другия превод казва, след като сте били съвъзкресени заедно с Христос, търсете горното, а не земното. След като сте били съвъзкресени, търсете горното, а не земното, защото умряхте. Ето го, умряхте. Моят стар човек, той умря. Умряхте. И животът ви е скрит с Христос в Бога. И когато Христос, нашият живот се яви, тогава и ние ще се явим с Него в слава. Когато Христос се изобрази на 100%, когато Христос се изобрази, ние ще видим Неговата слава. Амин.